Кой се върна? I'm back, bitches. Днеска, преди мамка му, за какво изтрих последния леле. Пак, съжалявам. Изтрих с последното видео. Последния кът си изтрих, където беше супер готин, защото бях с една друга буза и се тато. Fuck it. Важното е, че днеска ще гледаме как да си върна тъпите вилове и как да си направя някакви сабскрайбери, защото старвах много мемета. Издислави, яката до пара, кой ще е бара и още всякакви тъпоти. Браво, Жорка! Намери кога да не правиш клипове. Браво! Тъй като тия дни и минаха големи мемета и аз всичките ги изтървах до едно, до само абсолютно всичко изтървах. Абсолютно всичко, което може да направя много гледания за нищо. Да, правим го за гледанията. Точно така, да, правилно чухте, правим го за тъпти гледания. И всичко отгоре, сега трябва да ги наваксаме. Така че сега ще видя няколко начина, по които мога ги наваксам. Да видя какво правят другите, което аз не правя, защото не знам какво трябва да направя мамка в неба. Интро. Stroke my, lick my, suck my cock. Мам. Май го намерих. Май намерих с какво ще наваксам сабскрайберите, които изготвят. Знам как ще наваксам. Трябва ми тъммейл. Трябва ми най-якият тъммейл. Няма Хел запали къщата, защото не получи подарък за Коледа. Блендер протестира, че няма лампички като Коледната ЛХ. Фейк банана е фейк. Можеше да направя по 40-50 хиляди гледания пак. Можеше да има лайкове. Можеше да имаме по 1000 лайка на клип. Този клип трябва да направим 300 лайка. 300 лайка е в този клип. Ако този клип не събере 300 лайка, ще се самоубия. Ако този клип не събере лайкове... Мисля, че се е бавам. Ако този клип не събере 300 лайка. Да, майнте, шоу. Нещо ще се случи с нея, няма да е... Весели празници! Един пръст нагоре. Още по-весели празници! Два пръст нагоре. Ако този клип събере 10 000 харесвания, ще изнасиля негър. Ако този клип не събере 100 харесвания, ще прекратя Коледа. Трябва да наваксам. Ако този клип не събере 30 гледания, ще влеза от вас. Ще се спускавам в границата. Ще ти силя кучето и ще изям. Хареса ми клипа. Хо! Ако не харесате това клипче, деца, ще ви спре интернета. То клип не че работи, ама изглежда по-професионално такова. Ако то клип, вижте сега, просто то клип го използвам, за да кажа, че се връщам. За да кажа, че сега интернет става мой. То интернет почва да става мой, който не хареса този клип. Който не хареса този клип. Този клип, който не го харесва, по-хубаво хареса. Аз знам кой харесва този клип. Като аз вече имам интернет, се надявайте да останете интернета, за да не сте в алтернет. Какъв живот живее мамка му.